След оперативна смяна на колянна става, пациентите са поставени пред предизвикателството да започнат с постепенното връщане на пълен обем на движение в крака още от първите дни. Хубавото след такава операция е, че ако тя е преминала успешно, няма ограничения, с които да се внимава. Тъй като обаче за известно време болката е верен спътник, страха от изпълняването на различни движения почти винаги създава навик за щадене на оперирания крак. В дългосрочен план това се изразява основно в известно ограничение при сгъване и разгъване, както и в частичното изключване на крака като опорен елемент при приклякане, катерене и най-вече слизане по стълби, както и при сядане и изправене. Днес ще ви покажа няколко упражнения, които ще ангажират оперираната ви колянна става по един различен и малко по-натоварващ начин. Първото нещо, с което ще започнем днес, е доста ангажиращо за пациент с сменена колянна става, но е необходимо. Ако имаме ограничен обем, нещото, което можем да направим е следното. Взимаме нещо меко, възглавница, постелка като тази. Поставяме я на земята пред нещо. Няма значение какво е то, въпросът е да се фанем. Заставаме на колене, изправяме гръб и започваме бавно да опитаме, без да бързаме, да седнем на пети. Самата позиция, с която се започва, обикновено сама по себе си ангажира доста колянната става. Но ако опитаме да я преодолеем и да стигнем додолу, ползите от това движение, макар и болезнено, могат да бъдат доста. И за пример, къде може да се фанем? Опциите са няколко. Стол, топка, стена, шведска стена. Нещо, което да върши работата за опора. Нещо, за което да се държим. И бавно, без да бързаме, да опитаме да преминем прага си на болка, поне малко, за да спечелим малко обем на движение. Следва едно доста трудно за изпълнение упражнение, което възвръща обаче много ефективно силата в оперирания крак. Викът му български кляк. Може да бъде изпълнено по различен начин на различни места, но в случая с пациенти с сменена колянна става е добре да бъдете под надзор, за да може да бъде изпълнено упражнението правилно, защото правейки го вие сега, може би няма да имате усещането за правилно изпълнение. Правим следното. Заставаме на почти един разкрач от някакъв стол, топка, шведска стена и с неоперирания крак посягаме и го качваме на нещото зад нас. Височината не трябва да е твърде голяма на нещото зад нас, не трябва и да е твърде ниско. Може би малко напред да отидете вие с ръчето, точно така. Добре. Тъй като често силата почти няма в крака при потъване надолу за клек, е хубаво да използваме една опора като господина тук, за да не залитаме. Ако обаче имаме силата или се чувстваме уверени, може да го правим без опора. Правим следното. Изправяме хубаво гръбче и почваме бавно да потъваме надолу с оперирания крак, колкото ни позволява болката и силата в мускулите. Опитаме да държим гърба малко по-изправен и като потъваме надолу, леко да накланяме тялото напред към коляното, което потъва. Бавно се задържаме долу и бавно изправяме. Стараем се да използваме крака, който е на земята, а не крака, който е зад нас. Задният крак е за лека опора, не за извършване на упражнение. Със всеки следващ път, всяко следващо изпълнение, опитваме да стигнем максимално дълбоко. Не бързаме. Потъваме, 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 потъваме. И дигаме. В някакъв бъдещ момент си давате гирички. Може да се прави и с ластик, който се слага на раменете и се стъпва на него долу. Разнообразието от възможности за натоварване не е малко. Едно китайско мъчение, така нареченото китайско столче, следва сега да покажа на вас. Избираме си права и равна стена. Заставаме облегнати с гръб към нея. Позиционираме краката не много напред, а възможно по-назад.
така че, когато се облегнем, да сме изцяло облегнати на стената. Следващото, което правим, потъваме бавно надолу, облегнати изцяло на стената, сгъваме си коленете, до нас винаги има опора и професионалист, който да ви наблюдава. Опитваме да не отделяме петите от земята. Потъваме максимално надолу и пробваме да издържим колкото можем така. Гръбчето е облегнато, краката са свити. Ако оперираният крак е минал малко по-напред, може ли малко напред, извинявайте ви. Ако е минал малко по-напред, значи го пазим и не го използваме. Стараем се да са равни, дълбочината да е максимална и да прекараме максимално време така. Използването на велоергометър със смяна на колянна става е прекрасен начин за подобряване на обема на движение в коляното. Често обаче пациентите от страх и от щадене от болка не преодоляват това да си спуснат седалката надолу, за да използват повече сгъване в коляното и да държат на високо. Ние не искаме това. Ние искаме да ни е малко по-трудно, да смъкнем седалката поне като за начало с точка 2 надолу и да опитаме да превъртим педалите без да кривим таза. Ако степента, която използвахме преди това е била по-силна, тук може би ще се наложи малко да я намалим. За да опитаме да сгъваме коляното повече отколкото го натоварваме силово. За връщане към движението без болка с смяна на колянна става, заповядайте на нашите групови тренировки. В Acibadem City Clinic, Umbal ортопедия.